Посрещнете новото попълнение в техниката DJI Mini 3 Pro. Преди да започнем, нека първо го анбокснем. Започваме с самия дрон, тъй като за съжаление нямаме Flymore Combo версия, а имаме два отделни пакета, само дрон и дистанционно и Flymore Kit. След отварянето на капакът на кутията ни посреща дронът и след това трябва да премахнем всичките лепенки, които обезопасяват камерата. Първото нещо, което правя след като съм премахнал всички лепенки, е да се насладя на вертикалното завъртане на камерата. След това, разбира се, разгънах перките, за да видя като размери дали е по-голям от стария дрон Mini 2. Определено има доста голяма разлика. Преминаваме към долната част на кутията, в която се намира дистанционното. То е абсолютно също като стария модел и само трябва да го разопаковам. Вече знам как се борави с него. В кутията с аксесуарите намирам кабелчета за различните видове адаптери за телефон. На дистанционното е сложено за iPhone, но аз трябва да сменя, защото съм с Samsung. В комплекта имаше и кабелче Type-C към Type-C. Също така имаше допълнителни перки и отверка и няколко книжки. Преминаваме към Flymore Kit, като той съдържа две бонус батерии, чанта и още няколко други аксесуара. Като отворим кутията, първото нещо, което виждаме е чантата, която е с малко по-нов дизайн. Кутията за Flymore Kit се оказа по-голяма отколкото за самия дрон. Първото нещо, което взимам след като отворя чантата, са двете батерии. Те са доста леки в ръката ми. Взел съм Flymore Kit, а не Flymore Kit Plus с по-големите батерии, които издържат 47 минути. Тъй като батериите, които са 47 минути, са по-тежки и дрона става по-тежък и съответно и рестрикциите стават все повече. Другото нещо в комплекта са два чифта перки и кабелче Type-A към Type-C. Първото нещо, което ми направи впечатление, когато го взех за първи път в ръката си, е новия дизайн, заради новите сензори, които са добавени отпред и отзад. И тези отдолу също са променени и са по-големи от предишния модел Mini 2. Другото ново за модела е неговата вертикална камера. Върти се на 90 градуса и по този начин може да се използва за социалните мрежи като Instagram, TikTok, YouTube Short, за абсолютно всичките, които в момента доста се използват. Също така този модел е много по-тих. Сега аз говоря на микрофона, а той е на метър от мен. И в сравнение с Mini 2, който бръмчеше доста във въздуха, това е най-тихият модел, който съм чувал. Другото нещо, което е ново за модела е, че той вече има Active Track, т.е. когато натисна върху екрана върху мен и направя боксче около мен, ще изпише Spotlight, което означава, че където и да се движа, дрон ще продължава да ме следва. Също така съпортва и Active Track, когато натисна Active Track и натисна паралел, това означава, че когато натисна Go, дронът ще започне да се върти около мен, от едната страна. Но не забравяйте, че при този мод дрона отстрани няма сензори. И това означава, че отстрани, ако има препятствие, ще се бутне задължително в него. Но ще продължава да ме следва отстрани или от другата страна, откъдето прецените, когато спра и дрона спира. Другата опция на Active Track е тази, когато натисна Go, дрона ще ме следва където и да отида. Може да е отпред, може да е отзад, от абсолютно всички посоки. Ще избягва препятствия, защото има сензори. Сега ще избегне и камерата, че да не се спъна. И другото хубаво е, че дори да се затичам, дронът ще ме следва. И то с солидна скорост. Дори сега да го следвам, да вървя право към него, той ще се опита да избягва тия дървета, защото има сензори и отзад и отпред. Сега натискам стоп. И последната опция е тази, в която дрона, когато натиснем Go, той ще се движи бавно около вас. Вие ще се въртите, ще ходите, каквото искате правете, но той ще продължава да се движи бавно около вас. И ето с това може да засилвате колко бързо да се движи настрани. Сега пускам. Но при тази опция отново той няма сензори отстрани и това означава, че ако има дърво, камък, каквото и да е, ето аз сега спирам, той продължава да се върти около мен. И така ще продължи, докато не натисна стоп.
Това са опциите на ActiveTrack, които аз лично много харесвам, защото са ми нужни, когато карам колело, като соло креатор. Наистина ми е нужно някой друг да кара дрона вместо мен и със сигурност това ще ми е от полза. Дронът също така има 48 мегапикселова снимка, която дава наистина много детайл, вече я изпробвах на няколко пъти и наистина, когато зумнеш в самата снимка, има много повече детайл. А сега духа страшно силен вятър, но дрона издържа. Друго нещо важно, което искам да отбележа и което разбрах малко в последствие, е, че когато засилиш предмет към дрона, дрона няма да се отдръпне. Когато дронът се засилва към предмет, той ще го избегне или ще спре. Сензорите работят само когато дрон е в движение, а когато ви хвърлите топка по него, няма да се активират. Разбрах го, когато ме нападна ястреб, ходих до хижа мусала на кратка разходка и направих няколко уникални кадри, но ме нападна ястреб и дрона просто не помръдна. За щастие го прибрах, но наистина тогава разбрах, че сензорите не работят в този режим. И разбира се, при такива ветрови условия дронът се изключва ето така. Хоп! Завъртате, за да спрете перките. Защото ако продължавате да го държите, те ще продължават да се въртят и той ще започне да бръмчи, както когато дадете повече газ на колата. И затова обръщате надолу, когато е необходимо и когато, както видяхте, при този вятър нямаше по друг начин как да го сваля. Новия дизайн на дрона също така позволява на камерата да се издигне под 60 градусов ъгъл, което означава, че мога да снимам и облаците, ако поискам. И разбира се, долу, топ-даун шот, един от любимите ми, честно казано. Може да използвате, разбира се, до 4K на 60 FPS. На 2.7K имате също до 60 FPS и на 1080 също до 60 FPS. Също този модел има slow motion и е едно от любимите ми неща, които използвам нон-стоп. Вече имам доста видеа подобни, Hyperlapse. Наистина този дрон, въпреки размерите си, прави уникални хайперлапсове. Местата, на които ходя, по принцип са най-вече в планините, на такива отворени пространства и духа наистина силен вятър и той се справя перфектно. Бързите кадри са наистина стабилни, дрона си минава и няма никакво клатене. Като начинаещи пилоти ви препоръчвам, вземете си Flymore кита, нека имате бонус батерии и ги надпишете ето така. Тази е батерия номер 1 и номер 2 и номер 3. Защото когато влезете в приложението на DJI и влезете в Safety, в батерия и когато скролнете надолу виждате цикъла на батериите. В момента тази батерия е с 5 цикъла. Всичките ми други батерии също са с по 5 цикъла и това номерче ми помага да запомня, ако някой я използвам повече, защото все пак не трябва да прекаляваме. Също така не използвайте пауърбенка на дрона, за да си зареждате телефона, освен ако не е наложително, защото тези батерии са направени специално за дрона и е най-добре да си останат за него. Най-добре си купете един бонус пауърбенк за телефона и не хабете тези на дрона. И последното нещо, което искам да препоръчам на новите пилоти, е просто да отидете при първите си полети на голямо отворено пространство и да тренирате, да разберете как се движи дрона ви, да свикнете с джойстика, ако ви е за първи път. И наистина това ще ми помогне в бъдеще да не го блъскате по дървета. А сега ви оставам с малко кадри.